В живота ни има страшно много ситуации, в които се изправяме пред страха. И страха е онази бариера, която ни дели от мечтите ни. Например, ако искаш да излезеш да говориш пред публика, ти в началото се страхуваш. Има шанс ти никога да не излезеш да говориш пред тази публика, точно защото се страхуваш. Или искаш да заговориш това момиче, което толкова много харесваш. Може никога да не я заговориш парализиран от страх. Имаш такъв ситуации в живота ни, в които страха ни спира от това да направим крачката и да постигнем едно по-добро аз и един по-добър живот. Здравейте, приятели! Аз съм Анелия от Ножици, а вие гледате едно видео, в което искам да ви разкажа за това как можем да преодолеем страха си с един малък мозъчен трик, който аз също научих от YouTube. Жената, от която го научих, се казва Мел Робинс и ще линкна към нейния YouTube канал, защото има какво да се види. А сега нека видим как да победим страха и да го превърнем в вълнение. Да успееш да победиш страха, според мен това е едно от най-великите неща, които можеш да направиш за себе си. Реално, когато елиминираш страха от живота си, ще можеш да направиш абсолютно всичко, което някога си мечтал да можеш да направиш. Замисли се сега, какво е онова нещо или онези неща, които много си мечтаеш да направиш. Много от вас ми пишат, че искат да стартират бизнес, обаче се страхуват. Страхуват се от големите спънки, които могат да срещат по пътя, страхуват се от неуспеха. Ами, именно страха ви спира да направите първата крачка и да тръгнете към осъществяването на този проект. Защо трябва да оставяте на страха да ви парализира в който и да е аспект от живота ви и да ви ограничава от онзи потенциал, който вие носите в себе си? Аз вярвам, че ние хората сме много неограничени същества, освен това живеем в свят, който е изобилен и има за всички ни. Просто трябва да начертаеш пътя си така и да направиш правилните действия, че да можеш ти сам да промениш себе си и вътрешната си настройка, да можеш да преодолееш страха си и след това ще можеш да си построиш живота, който искаш. Имайте предвид, че това не е нещо, което ще направите веднъж и играта приключва до там. Тази борба със себе си е постоянна и именно в това постоянство се крие изграждането на характер, изграждането на личност, която лично ще допренесе не само за това да направите собствения си живот по-хубав, а ще допренесе за това да направите и живота на хората около вас по-хубав, защото никога не трябва да забравяме, че ние живеем в общност, в общество. И не живеем самички изолирани на самотен остров, ние живеем заедно. И заедно можем да постигнем повече. Сега ще ви разкажа какво научих от тази жена Мел Робинс, понеже аз прекарвам страшно много време в гледане на YouTube клипчета и страшно много време в четене. Постоянно намирам интересни хора, интересни нови неща, които уча и веднага ги пробвам, за да разбера дали те работят или не за моя живот, за моите ситуации, изобщо дали това, което казват тези хора, е вярно. Когато попаднах на Мел Робинс, беше късно една вечер и се загледах във видеята, още на следващия ден тествах нещата, които тя казваше. Тя говори за 5-секундното правило. Оказва се, че страхът и вълнението предизвикват една и съща физиологична реакция в телата ни. А страхът е нещо, което спира всички нас под една или друга форма. В различни ситуации в живота ни ние се страхуваме по различни причини. Време е да можем да го победим. Ето какво се случва. Когато се страхуваме или се вълнуваме, сърдечният ни ритъм се повишава, започваме да усещаме пеперуди в стомаха. Може да ни се започне да ни се потят ръцете дори. Повишава ни се чувството за будност. Тоест, ако си бил в релаксирано състояние, в момента в който се оплашиш, изведнъж се стряскаш, започваш да усещаш и виждаш всичко наоколо, същото е и когато се вълнуваш, защото нещо голямо предстои да се случи. Защо ви казах, че страха и вълнението са с едни и същи физиологични симптоми? Единствената разлика между страха и вълнението е сигнала, който мозъка изпраща за това дали се страхуваме или вълнуваме. Ако си на сцената и те е страх да излезеш, да танцуваш или да говориш пред толкова много хора, това може да бъде страх, може да бъде и вълнение. Единствено мозъкът ти решава дали се страхуваш или вълнуваш. Ако си на нетворкинг събитие и искаш да се запознаеш с хората, обаче продължаваш да седиш така, да си пиваш от питието и пак да гледаш надолу, пак изпитваш същите симптоми и пак мозъкът ти решава дали се страхуваш или вълнуваш.
Ами на това нетворкинг събитие можеш да се срещнеш с страшно много хора, които могат да ти помогнат да развиеш бизнеса си, да развиеш личността си. Какво правим, ако страхът те спира да отидеш и да поздравиш? Ако си в ситуация, в която харесваш някой, искаш да го заговориш, искаш да го поканиш на среща, страхът отново те спира и скажеш, ами той дали ме харесва този човек, ами сега ако му наруша по някакъв начин спокойствието, не, ще взема да го оставя за другия път. Отново страхът слага една бариера и ни кара да не продължаваме напред. Щом имаме еднакви симптоми на страх и вълнение, щом единствено мозъкът ни дава сигнал за това дали се страхуваме или вълнуваме, има нещо, което можем да направим и то се нарича 5-секундното правило. Когато усетим симптомите на страх и онези неприятни картинки започват да се нижат една след друга в главите ни, просто трябва да кажем стоп. Спираш за секунда, осъзнаваш в какво състояние се намираш, осъзнаваш, че ти се страхуваш да направиш нещо. Броиш 5, 4, 3, 2, 1. Това обратно броение от 5 до 1 кара мозъка да спре и да се върне напред в предната кора или фронтал кортекс. Тоест, ти умишлено спираш дейността на мозъка си в тази посока, в която той върви към страх и обръщаш процеса наобратно. Когато стигнеш в тази предна кора, трябва да смениш картините на страх с вълнение спрямо тази същата ситуация. Например, ако се каниш да излезеш пред публика и в главата ти на бекстейдж започва да се нижи как ще се изложиш, как ще забравиш репликите, как ще паднеш, как ще... въобще ще провалиш целият танц и само ти ще си виновен и после само на тебе ще се подиграват всички, ами направи го точно на обратното. Започни да мислиш колко много се вълнуваш да танцуваш на тази сцена или да говориш на тази сцена. Мисли за всички неща, които искаш да споделиш с тези хора, които са дошли там да те видят. Мисли дори за крайния резултат, в който ти си се справил страхотно и те ти ръкопляскат. Ако искаш да заговориш някой човек, който харесваш, не си мисли как ще му прекъснеш страхотното ежедневие в момента или как той не те харесва. Напротив, мисли си за това колко се вълнуваш да се запознаеш с нов човек, да чуеш нова история, да разкажеш нова история. Мисли си за това колко готино приятелство може да се получи от това нещо. Или ако се канеш да отидеш на интервю за работа и супер много те е страх, дали ще хареса, дали ще паснеш на този екип. Мисли си за предизвикателството, за новата възможност, която получаваш, за тази страхотна промяна в живота ти, която може да настъпи. И когато дадеш на мозъка си нова храна, когато му дадеш картини и сценарии, пълни с вълнение и с позитивна нагласа за това, което се случва, той ще преобърне симптомите, които усеща в тялото ти с сигнала, който подаваш. Ще каже, добре, тя се вълнува. Значи, можем да й дадем енергията да се справи добре, защото когато се страхуваш и си редиш онези негативни сценарии в главата, шансът е да се изпълнят е огромен, защото този сигнал е подаден на мозъка ти, съответно той започва да работи в посока изпълнение на това нещо. Обратното, когато заредиш с вълнение и започнеш да виждаш картинките изпълнени с успех, с щастие, мозъка ти получава този сигнал и го превръща в предвидимо изпълняващо се предсказание. Мозъците ни, приятели, са страхотни машини и за щастие ние можем да вземем контрола над тях вместо те над нас. В момента в съвременното ни общество страшно много хора живеят контролирани от мозъците си, контролирани от алчността, от гнева, от егоизма. Това не трябва да бъде така. Ние имаме силата да променим това и ние имаме силата да контролираме начина, по който реагираме спрямо събитията. И ако искаме един по-хубав живот, ако искаме един по-щастлив живот, ние сами можем да го направим такъв и то не е толкова трудно. Има най-вероятно още десетки такива малки трикове като 5-секундното правило, които могат на дневна база да променят животите ни, защо да не ги използваме. Те са тествани през години на различни хора в различни случаи и са помагали. От нещата, които гледах, видях, че 5-секундното правило помага дори на хора с панически атаки, а да ви кажа напоследък чувам за още и още случаи на хора в България с панически атаки. Аз допреди 2 месеца изобщо не знаех какво означава това нещо. Тоест това е силно.
Не се оставяйте на мозъка ви да ви контролира и да взема решения вместо вас за живота, който вие бихте искали. Не се оставяйте на страха да ви контролира. Вие можете да бъдете в контрол на тялото, на живота си, на съзнанието си и вие сами, когато го поискате, когато работите целенасочено, можете да постигнете всички неща, за които някога сте си мечтали да имате. Просто трябва да имате наистина правилната настройка и да следвате правилните действия, така че да получите резултата, който искате. Ако това видео ви е харесало, кликнете палеца нагоре, оставете ми коментар за темите, за които искате да говоря още в YouTube канала и не забравяйте да се сабскрайбнете, защото всяка седмица тук в неделя ще има ново видео по различна тема. Ако някой иска да вижда ежедневните истории, нека отиде в Instagram и да ме последва там. Чао от мен и до скоро!